Хора, плача. Време е за подарък. Номер 12 от коледния ми календар. Нека видим какво се крие в него. Някакво по-голямо пликче. Мале! Супер! Нещо от Genesis и като гледам, много се връзва с един от предните подаръци, които имах там в ден 2-3, нещо такова. Леле! Вижте това бюстие, изглежда невероятно и е в същия цвят, в който получих и клина. Изглежда супер. Хайде да го пробваме. Хора, плача, защото е прекрасно, обаче не мога да дишам. Изглежда супер, обаче е small, S размер и ми е много малко, просто задъхвам се. Изглежда страхотно. Материята е страхотна. Ето отзад как изглежда. Обаче трябва ми М. Със сигурност ми трябва М. Има и подплънки, което е супер. Не знам. Пишете в коментарите изобщо дали има смисъл да си запазвам и клина. Ако не сте гледали видеото, го вижте. Това е, чао!